Димитър Петков, ама искам да ми се казва баш майстора. Ти си с очи, Така. като капки роса, по цвят от синчец. Така. И гърди. Не, гърди не. Гърди не. Чакай. Две яребици в слога. Къде е яребици, бе? Тук и Яребици, виждали ли си яребица? То не е пуйка. Яребица. Яребица, добре. Здравейте! Добър ден, бихте ли ни се представили? Аз съм клечка хибрид, но може с извънземните хибрид. Хладилника ми, ама отдавна е изключен, но от хуманоидите научен, да лягам вечер гладен, събуждам се посред нощ, но в душата ми голяма мощ. И тръгвам аз с белите коне, там където мечтата ме зове, и виждам се навсякъде приет, като изобретател, скулптор, художник и поет. Казвам ви, но без никакви съмнения, в кратуната ми се раждат и изобретения. Извинявайте, това е таланта, който представяте в момента, или това е просто ваша интродукция? Да, точно. Да, не е талант.